Здравейте, аз съм Щело Хекси, както виждане си играм Stuntfest и продължаваме нататък, ще минем следващите 4 нива, ако е възможно, понеже това миналия път не успях да го минам и след това не успях. Та, да видим, започваме следващото с Grandma. Да видим какво трябва да направим. Фак, добре, веднага фейлнахме, защото не видях къде реално е пътят. Така. Тук може да се засилим лекичко. О, много е странно това, много е странно. What? Аре, стига, бе! 800 000 точки! Ние бъгнахме нивото, бе, хора! Ние счупихме играта! Как мога да се движа са? Аз съм целия счупен, не мога да се движа. Бабето умря, но нивото не свършва, what? Добре, ето че свършва! Holy shit! Минахме нивото с 3 палчета! С 800 000 точки! Аре, стига, бе. Не знам дали някой от вас така му е станало, но ето че на мен стана. Сега имаме лонг джъмп подолу с грени, бъдясалата грени. Ще го направим. Тук имаме лонг джъмп. О? О? Леле! О, тук обаче мога да се помутаем доста време, понеже гледа сам. О! Чакайте малко, бе, тия се взривяват! То трябва да ги активирам! О! Добре, мина го! Най-накрая, най-накрая, взех си едно топалче. Браво, браво на мен, браво! Ху! Целта било да ги активирам само. Време е за лонг джъмп номер 2 с баба Цуцуана. Какво ще направим този път? Леле! Този път май ще скачам с... не. Този път ще се боря за две палчета, понеже взех едно. Такова много бучива е. Дай, дебенце! What? 300 000! С 100 000 повече отгоре, браво мен! Да спустим от тук да се застилим! Ама яко газ, ама яко, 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 яко! Ехе, отидохме на майната си. Все пак се подобихме рекорда. 3-3-3-3-3. О! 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 Изпарахме от картата. Фак! Все пак 400 000! Хиляди! Браво, машинка! Браво, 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 браво! Така, пичо, е време да започваме и с последното, което е Ragdoll Climber. Това едно е... И така, пичо, започваме с последното, което е Ragdoll Climber. Това е едно от най-отвратителните ми. Тъм... Имаме... 4 минути просто. Браво. Фак. Аре, бабе. Бабе. Проблемът е, че нямам дабл джъмп. Сериозно ли нямам дабл джъмп, бе? Леле, аз това няма да го мина никога за 4 минути. Браво, бе! Бабке, гей, чак къде се качих, пичове? Само погледнете. Проблем. Проблем, проблем, проблем! О! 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 Маля, ако падна тук, аз направо отказвам от живота. Не виждам. Не виждам! Браво, бабке! Фак. Тук рано трябва да се върна. Фак. Фак, тук има ли начин да скача от тук? Чакай, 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 чакай! По-спокойно, по-спокойно с колата! Не!
Гледай къде паднах, бе! Бабе! Бабе, бабе, сега те отепах! Тия гумички, моля ги ползвам. Мога на дърници да ползвам. Чакай. Чакай. Фак! Назад! Назад! Бързо! Имам време, имам време, имам време, само трябва да съм спокоен. А! Така. А, не! Не! О, фак! Край! Загинах, до тук бях. Ем, пичове, до тук ще приключвам с тази игра. Надявам се да ви е харесала. Ако искате да гледате възможно най-скоро нов епизод на нея, моля ви хареса този клип. Оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да ме следите всеки ден. Бурчак с мен, ще си ми следващия клип. Чао!